Хижли ми се става рано сутринта, но избивам си лицето и слагам очила. В класната ми стая влизам на бялата дъска, тек му да се седна и ме вика моята госпожа. 20 плюс 20 плюс 20 плюс 7, това е много лесно, бе, госпожа 6-7. 20 плюс 20 плюс 20 плюс 7, това е много лесно, бе, госпожа 6-7. 20 плюс 20 плюс 20 плюс 7, това е много лесно, бе, госпожа 6-7. 20 плюс 20 плюс 20 плюс 7, това е много лесно, бе, госпожа 6-7. 6-7, госпожа, ще напиша на дъската на тази задача такъв е резултата. 6-7 ли бързо, затваряй си устата. 6-7 бързо наказан до стената. 20 плюс 20 плюс 20 плюс 7, това е много лесно, бе, госпожа 6-7. 20 плюс 20 плюс 20 плюс 7, това е много лесно, бе, госпожа 6-7. 20 плюс 20 плюс 20 плюс 7, това е много лесно, бе, госпожа 6-7. О, май надух ми главата. О, побъркахме си госпожата. Да забрави тишината. 6-7 сетивата. 20 плюс 20 плюс 20 плюс 7, това е много лесно, бе, госпожа